Сега. Първоначалният проблем на усилвателя, щупен транзистор, изгоряли два крайни транзистора. След смяната при проба на звук се получи много ужасен шум. Най-вероятно предизвикан този и този. Беше сменен този, това и този. Бяха проверени титла на радиатора, както и тези. Тримера беше смазан. Също подмених този счупения и този профилактично, за да може да се настроят базите да станат горе-долу еднакви. В Германия вече някой се е пробвал да го ремонтира. Имаше доста намеси. Усъмних се в големите филтриращи кондензатори, които профилактично смених. Кондензаторите на захранването, тези хубавите рифи, роятата, доста танталови и доста малки транзистори, които не бях сигурен дали са добре, защото може би пробиваха при поднапрежение. По предусилвателя този, всички транзистори, и няколко електролитни. Това е по предусилвателя. Това е тон контрол борда, който справяше проблем. При него се оказа, че самия усилвател има чекмедже за батерии, които в даден момент са разтекли, потекли са надолу и са разяли крачетата на няколко транзистора по тази платка. Тон контрол. Тук също профилактично смених всички транзистори с нови BC560, BC550. Тон контрол борд. Тон контрол борд. Така, от тук се придвижваме към крайното стъпало. Както казахме, бяха сменени двата големи захранващи кондензатори, двата крайни транзистора MJ15003, 15004, 4 кондензатора. Тримера беше смазан да настроя право на 6 мА пад на напрежение върху емитерните резистори. Така. Тук на тази платка Speaker Protection имаше проблем с студени спойки, които влизат в тези точки, което явно това е някаква термозащита, и когато са го разглобявали беше изкъртено, което им позволяваше усилвателя да пусне звука.
Така. Сега остана един проблем, който е, че при пускане на усилвателя изпуква. И може би заради новите кондензатори, които са 6800 микрофарада, се зареждат по-бавно и трябва по някакъв начин да се направи забавено, да се забави още малко включването на релетата, които се пускат от компютъра, от микроконтролера. Така, това е за B780. Така. Защото има две разновидности, едната е с резистор, а другата няма. Да, това е в оригинално състояние. Да, това е първоначалната смяна, първоначално, което смених, само покажам стъпал, за да го пусна. Оттам вече нататък почнах да тествам, както Милен предложи, чрез изключване на отделни модули, за да видим откъде се получава шума. Да, естествено, рифата ни закъсня. Да, това е напрежение. Тук тези, които ги изтървах. И това към стъпал. Така. Тук изключваме. Пускаме другия канал. И пускаме един тестон. Който трябва да покаже какво е на изхода. Така, естествено трябва да свиля звука. Така. Тук столе. Това е усилено до край. Канал, кой канал е този? Този е левия, който правеше проблем. Сега десния. И синусоидата изглежда почти същата, както не е канал. Така и на другия. Единия и другия. Няма изкривяване, няма нищо. Мисля, че ремонта приключи успешно. Така, значи тук за малко пояснение. Тази букса е от входа. Отида към предусилвателя. Тук се връща през тази букса пак в тази платка. От тези вече отива към крайните стъпала. Тук е protection борда с релетата, които не съм пипал. Имаше проблеми с някои предпазители. И така, тук казахме, че сменихме някои кондензатори по захранването. И общо взето това. Да.
топлата. Не се чу нищо, защото съм спял.